Здравейте! Аз съм Гергана Шилдарова, а вие гледате пилотното издание на Българите. Българите е новото място за български фолклор или океан от емоции, цвят, автентичност и любов. Ще ви срещаме с фолклорни групи и ансамбли от цялата страна. Ще ви показваме онази вече позабравена реалност на нашите деди, чрез съхранените до днес народни песни, обичаи, хумор, традиционни гозби, автентични костюми и много исторически факти от първо лице. Основна цел на Българите е да съхрани фолклора и традициите. В първия брой на Българите отиваме на гости в земенското село Пещера. Там с много настроение ни посрещна фолклорна група Клабучка Китка и нейния ръководител Стоян Евтимов. Съставът е носител на многобройни награди и отличия за дейността си през годините, за която ще разберем малко по-късно. И така, нека не губим повече време. Представям ви фолклорна група Клабучка Китка и тяхната първа песен «Пойдох по пъто». Тони, намираме се в село Пещера. Какво можеш да ни разкажеш за него? Гери, добре дошла в Пещера отново, след толкова време, в което не сме се виждали. Благодаря, добре заварила. За Пещера да ти разкажа, има много да се говори за Пещера, защото Пещера е едно от най-старите селища в региона. Първоначално селото е било разположено в горния край, където се намира сега селото, в местността Клабуко, там където е манастира. И за това говори мрачката грамота, с която е дарен нашия пещерски манастир от цар Иван Александър през 1347 година. С тази грамота цар Иван Александър го дарява и му дава правомощия да управлява манастири, метоси, клонове в Брезнишко, в Костинбродско, в Благоевградско, в Кюстендилско, в почти цяла Западна България, Югозападна България, и е бил един от най-влиятелните манастири в този край. Аз не обичам да го казвам, но селото има един такъв упадък в последните години, който се дължи по-скоро на намаляване на населението. Но аз съм сигурен, че ще продължим да се развиваме благодарение на хората, които са дошли в Пещера.
аз популяризирах доста Клабучка китка и фолклора на Пещера, така че ни знаят много хора. Затова за мен е една огромна гордост. Получаваме своите признания и се надявам, че докато имам сили и мога, Клабучка китка ще съществува. Кое те вдъхновява да го правиш? Вдъхновяваме това, че има млади хора, има възрастни, които с цялата си енергия идват, участват. Нахъсани са, като отидеме некъде на участие, че трябва да се завърнем с награда, независимо каква. Аз казвам да е най-голямата. Така че няма как да не искам да съществува фолклора на Пещера, защото самия аз съм роден в такова семейство, израснал съм в такова семейство. Моите родители са ме отгледали, са ме възпитали да уважавам българските традиции и фолклор. Моите баби беха, мога да кажа, че много добри певици, които ми предадоха песните на Пещера. Моите дедовци беха доста добри занаятчии, които правеха много интересни пособия в миналото. Тук ще кажа, че моят дядо ме е научил, когато бех на 5-6 годишна възраст, да правя върбови свирки. И това и ден днешен го показвам на моите племеници, на децата от селото, пролетно време, как се правят върбови свирки. Това съм го запазил и го показвам на разни фестивали, как се изработват. Така че фолклор е в моето сърце, фолклор е в моята душа и докато съм жив, фолклора ще съществува в мен. Сурвакарските игри, какво ще ми кажеш за тях, при положение, че освен че районът тук е известен с тези сурвакарски групи и знаем и за фестивалите, които се правят в този район, тук също има сурвакарска група. Аз започнах от съставите, които съществуват към читалището. Споменах сурвакарската група, но не наблегнах по-обстойно на нея. Сега е момента да кажа, че сурвакарската група, според преданията на хората от селото, аз доста съм се интересувал и съм изследвал Сурова в Пещера специално. Съм разпитвал доста възрастни хора, които вече ги нема. От кога съществува Суровата? Самите те не можаха да ми кажат от кога съществува, защото самите те, техните бащи, техните деди са били участници в този празник, така че съвсем смело мога да кажа, че поне 100 години назад, връщайки се, суровакарството в Пещера съществува.
Сега това е традиция, която е доста силна в нашите села тук застъпена. И в Пещера е абсолютно по същия начин. Тогава е празник за всеки един от жителите, защото всеки един по някакъв начин се е докоснал до празника. Или неговите родители, ако не те сега участват, поне техните предци, родители, дедовци са участвали, или пък те сега участват. Има момчета, които са в града, идват за Сурова, свързва ги Пещера, защото са родом от тук. А пък интересното е, че имам аз 10 приятели, които нямат нищо общо с Пещера и идват тук, защото дойдоха. Аз съм ги поканил да дойдат да видят Суровата какво е като празник и те се запалиха, хареса им и сега участват в суровакарската група на Пещера. Завърдиле моминат лицура, варя кумо господино.
Кой се убава да фино, ние ще минем пътища незнайни, дека Велко нема да ги види, дека Велко нема да ни срещне. Па пойдоя китени сватове, па вървея и накрая пак се спрея пред номина фризура, а насреща им Велко войвода. Велко дума на сватове. Ой, вие китени сватове, дайте ми убавата фина, мое пръвноливе. Отговарят кума и кумицата. Море Велко, войводоле, ръце даваме, невеста не даваме. Отсечи им ръце до рамена и пак си дума на сватове. Ой, вие китени сватове, дайте ми убавата фина, мое цвеке у градина. Отговарят свекър и свекърка. Море Велко, войводоле, крака даваме, невеста не даваме. Отсечи им крака до колена и пак си дума на сватове. Ой, вие китени сватове, дайте ми убавата фина, мое пръвно и последна изгора. Тогава отговаря млади младоженя. Море Велко, войводоле, безстрашен хайдутино, глава давам, невеста не давам. Отсечи му глава до рамена, па туку си грабна убавата фина, па я качи на конче шаркулия и я заведе у гора зелена, невеста негова да стане. Какво ви предстои от тук нататък на теб и на Клабучка Китка? Предстои нещо много хубаво и се надявам да се получи. Съвсем скоро ще кандидатстваме за живо човешко съкровище с един уникален обред, служба на Аранджелов ден. С него ние ще кандидатстваме и се надявам да бъдем одобрени, защото точно тези обреди са вече забравени и вече ги няма, а ние сме един от малкото носители, които сме ги съхранили и се надявам уважаемото жури, което ще мине първо през регионален етап в Перник, да ни отсее, за да може да отидем на национален етап и там вече специалистите да преценят дали сме достойни да станем живо човешко съкровище. От тук нататък, въпреки че сме вече в есенния период, ни предстоят доста участия по Петричко. Има един уникален пък фестивал, етнофестивал в село Челопеч, с който с суровакарската група ще участваме съвсем скоро, така че ние нямаме почивка. Za kumica, bakva, jare,
Певиците от фолклорна група Клабучка Китка, село Пещера, са облечени в автентични кюстендилски народни носии. Този вид костюм се състои от сая, най-често в черен цвят, богато украсена в предната си част, в областта на гърдите и по дължината на ръкавите, които завършват над лактите, допълнени с сърмени нишки. Под саята се облича риза, чието ръкави се забелязват по ръцете, но те никога не достигат до лактите. Завръзва се престилка, вълнена, такана в различни цветове. Тук я наблюдаваме в кафяв цвят. Под нея на кръста се поставя колан, който е скрит. В областта на гърдите се поставя нагръдник, а върху него падат нежно пендари. Краката са обути във вълнени многоцветни чорапи и традиционни цървули. Главите си омъжените жени забраждат с кърпи. Те отново могат да бъдат в различни цветове и изработени от различни материи, така че да бъдат удобни за носене. Носията представи Татяна Стоянова. Какъв обичай предстои да видим? Служба за Аранджелов ден. Това е една родова служба, родов празник, в който се събират целия род от селото. В случая ние правиме служба на родова служба в рода Миладиновци в село Пещера. Това е моя род, в който аз съм израснал. И смея да твърдя, че в момента в селото, с изключение на едно-две семейства, ние правиме този обред. Той е правен от моя прадядо, от дядо ми, баща ми го е наследил и сега продължаваме да го правиме. На този празник си каниме роднини, близки, приятели, прави се адет, чете се молитва, троши се погача, кади се и се прави преди всичко за здраве. Прави се на голем празник от зимните празници, Аранджелов ден, също се прави служби на Свети Никола, но по-голем празник е на Аранджелов ден. Добро вечер, тате! Добро вечер, добре дошъл! Честита ти служба! Да си жив и здрав! Слушай сега, и аз ще само работил, наранил съм стоката, оправил съм и да знаеш дека нема да се ти тревожиш. Те аз съм наточил ракия от мазето, те да турим тука ракията. Нека дима, жените тука са сгреяли и греяна ракия. Така и от моята да има. Знаеш, че тука на Аранджелов ден се пие греяна ракия, сурова тушия се турата се за мезе, готвено. Тука ние за Аранджелов ден се коля овца, яловица или шиле, ако нема яловица, овца, шиле. Заклали сме, сготвили са тука, приготвили са. Я нещо кучищата лаят доле на портите, я да видиш дали некой не иде.
Добър вечер, Иване! Айде, добре дошъл. Служба, дойдохме това, живе! Да, и живи и здрави, добре сте дошли. Живи и здрави да сте и вие! Заповядайте, айде, живи и здрави. Я на другите казаха, ама вие позакъснете, да ви кажем, тук на Ранджелов ден се коля овца яловица, ако нема овца яловица, шиле коляме. Защо е влажно, а на Никулден, тамо вече е посно, тогава и се риба готви. А сега, че почнеме службата, дойдоа сите тука, наредия се, чека да запалим свеща тука на погачата, па да четем молитвата. Така се редуе. От една каща се ойде, от друга каща, от трета, насекъде се служи. И ние дойдеме тука вече, у най-накрай, у най-старио, и тамо се чини най-голема дет. В името на Отца и Светия Дух, амин. В името на Отца и Светия Дух, амин. Айде да бегат дяволите. У вода и у гора, там дека у далечна земя, у наша къща нищо да нема. Нищо лошо да нема. Отче наш, който си на небето, така и на земята, хлебът, който ни го дава всеки ден, дай ни го и днес и ни прости нашите грехове, както ние прощаваме на нашите длъжници, и ни избави от всеко зло, амин. Амин. В името на Отца и Светия Дух, амин. В името на Отца и Светия Дух, амин. В името на Отца и Светия Дух, амин. Амин, дай Боже. Амин, дай Боже на всички и на нас. Здраве на сите, здраве на цело село, да сме живи, да сме здрави. Знаете, че никой не е по-голем от хлебо. Преди да благосивляме, че заливаме погачата. Айде, живи и здрави да сте всичките. Дай Боже, сите да сме Абе, живи. бабата тук е погачата гласила. Така. Айде, жив и здрав да си, тате, жив и здрава да ни е къщата. Така. Амин, дай Боже да се роди. Амин, да се роди. Да се роди. Да сме здрави. Да сме здрави, да сме живи. Да натежи от небето до земята. Да натежи род от земята до небето. Да бъде. Амин. Амин, дай Боже. Амин, дай Боже. Така. А сега, погачата. Айде. Жив и здрав, заливи първо погачата. Айде. Толкова житото да стане до година. Големо, високо колко мене и да натежи Да са ни толкова. пруни амбарите с жито, кошарите с стока. Амин, дай Боже здраве на вас, на стока, на все народ. На всички. Да сипеме греяна ракия. Я тук на брате да му сипем аз филджан греяна ракия. Синале, жив и здрав да си, жив и здрав всички да сме живи. Айде на мене тука ми сипни малко. Така. Ранджелов ден греяна. Турай, ти млада невесто, турай, ти тежки трапези, да ядеме, моме, да пиеме. И бре, и да ядеме, моме, да пиеме, да думаме тия тежки думи. И казе дели бащино и мане. Айде. Кой си го може си го Епа, може. така е, кога сте хлапнали, па и друга песен па запойте некоя, бре. Епа, ние Да, тука че тука. запоеме. Да и жените Една да така. попоемам. Тука ние у наша къща, у нашия род имаме маленки момента, такви, къде вече трябва да ги замомуеме, да ги заженюеме и за това да им изпоеме една песен. Айде, почвайте. И плете ми се ги издава дево, ой тя плете ми се и ги издава девойка.
трима деве ера плетат мия и до трима девера. Айде, до край се не кара, на сватби се само карат песните до край. Ама и невестата, откъде дойде тука при нас, и она почна да пое. Ти, там от друго село, къде беше, там трябва да не сте пояли. Тука при нас, така. Се научих. Така, тука в нашия род, щом се дойде, се научи и да се пое, и оро да си играе. Ай да се яде. Слушай сега, готвение. по апнате, по пивнате, я поизкарвайте една песен, па да излазиме един по един, да идеме при братена служба. Айде, една песен има, Раде си баща продава, нея да изпоеме. Айде, я да видим. Раде си баща продава, раделе, раде убаво, за тия жълти жълтици, раделе, раде убаво. Ами здраве! Айде! Живи и здрави да сме! Айде да попипнеме! Па благодарим, че дойдоте да направиме службата на Аранđелов ден, па сега да идеме па и при брате и я че дойдем. Тука да пособереме софрата, да пособереме с бабата, да пособереме софрата и ние че дойдеме. Айде да ставаме, да идеме да чиниме на ден. Живи и здрави да сте! Ето, че неусетно наближава и финалът на дебютното издание на Българите. Ако желаете вие или ръководеният от вас състав или ансамбъл да участва и да бъдем ваши гости, не се колебайте да ни потърсите по някой от следните начини, изписани на вашия екран. С обаждане на телефон 0898470596 или като ни пишете на имейл bulgarite.kanal@gmail.com. До следващия път, а до тогава не забравяйте, търсете българското, намирайте го и изживявайте го. Едва когато познаваме добре корените си, можем смело да обикаляме ширините на българското.